Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Заклех се! 20 министри и министър-председателя Кирил Петков положиха клетва, с което новото редовно правителство е вече факт. Днес е важен ден да продължим промяната. Промяната на мисленето и промяната в управлението. Първата ни задача е всички да осъзнаем, че ако искаме по-добро бъдеще за България, трябва да работим заедно. Преди гласуването в пленарната зала, новият премиер представи част от приоритетите на новата власт. Сред тях са засилване на вакцинацията, развитие на инфраструктурата и облекчена цена на тока за битовите клиенти и за бизнеса. Само отборно ние ще можем да постигнем всички тези цели. Трябва да работим заедно и с опозицията. Призовавам ви, следете всяка наша стъпка. Гледайте за всяка наша грешка. И последва 3-часов дебат, в който се оформи ясна опозиция – ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Дано ПП един ден не се чете като пълна подмяна или правителство за поръчки, а не дай си Боже като просто послепис. Ние от ДПС няма да подкрепим предложената програма, структура и състав на Министерски съвет, защото не сме участвали в никакви разговори за тях. Ние от Възраждане няма да подкрепим този кабинет, защото виждаме в него правителство, което не отговаря на българските национални интереси и най-важното. Защото виждаме продължение на предишните политики на ГЕРБ. Новите управляващи в лицето на четворната коалиция дадоха заявки за работа и промени. Вместо зад коалиция ще има прозрачност. Вместо лични връзки, шурубаджанащина и калинки, ще има ред и правила еднакви за всички. В момента това е най-добрият шанс, който България има, да има ефективно редовно правителство след много месеци невъзможност това да се случи. Ние разбираме цялата отговорност, която ще легне на плещите на нашите колеги в бъдещия Министерски съвет. И ние не просто разбираме тази отговорност, но ние ще я споделим. А първата заповед на новия премиер Кирил Петков ще бъде въвеждането на зеления сертификат за влизане в Министерския съвет.